Днес товарим реквизита. Утре играем в Търгомореш, Румъния. Докато колегите се трудят, тук колежката краси и придържа вратата. Наглежда реквизита. Ръчно пакован, ръчно проверен. 100 пъти проверен. Да. А искате ли от сега да вкараме балата? За Волга нас иска ли? Тръгваме. За Волга нас иска. Здравейте, приятели! Влога във влог. Хора, тръгваме. Искам колаборация с Силвия Болярска. След Волга и за Истанбул съм много впечатлен. Хора, пътуваме за Румъния, отиваме, ще се видим там. Чао! Настроението! Не! Да! Ето включване от главния площад в Румъния. Хора, много е яко. Днеска бяхме на workshop. После, ето сега се разхождаме. Малко Dangerous Theater. Бяхме на workshop на Dangerous Theater и беше много готино. И сега се разхождаме из главния площад в Румъния, в Търгомореш. И е много интересно, много красиво. И така, търсим подаръци, коледни подаръци. Ама няма. Няма. Ние ще намерим. Който търси, намира. Ето. Националният театър в Търгомореш, Румъния. До вечера ще гледаме представление в техния национален театър. И така. Вълнуващо. Здравейте, приятели! Днес е втория ни ден тук и играем кентербарийски разкази. Отиваме натам. Айде! Здравейте! Къде ви хващаме? Здравейте! Хващате ме в Университета по актьорско майсторство в Търгомореш. Това е мъжката гримьорна, това там е дамската гримьорна, така че... Искате да видите? Айде, един тор на гримьорните, това не съм снимала. Ladies and gentlemen, това тук става магията, тук мъжете се преобразяват. Това е моят колега Хенрия Скелинен. Здравейте! Това там е моят колега Александър Карасански. И аз, моя милост Иван Горанов. И това е моята колежка Мартина. И другата колежка да покажете Дарина. Дарина, так му пристигна. Госпожица Дарина Радева. И не знам дали чувате 2 seconds. Айде да ви даме текст. Айде. Питам дали е възможно. It's fine. We are great here. What else? What else to say? Ако външен чар няма, тогава пред мъжете гордвайте да си дава. Не скъпят ни средства, ни сили, докато с нея не са се здобили.
Как мина? Супер!